Нещо, което може би мнозина от вас не знае, че съществува. Тази малка река Луда Яна, която се намира, т.е. която извира над Горно Слав, близо до Паратли Свети Георги, в момента е пълноводна и прави този чудесен водопад 7-8 метров, който в последствие с няколко каскади продължава надолу. Много красиво място и се вижда само в определени периоди на годината, за щастие сега е точно такъв период.